Спокойно! Извинете! Знаете ли пътя към къщи? Който хората вляза няма да излезе лесно. Нищо не разбрах. Извинявайте! Ще ни кажете ли пътя към къщи? Който в гората е влязъл няма да излезе лесно. Тук ще си остане. Каза, че тук ще си останем. Чули си, Ангел? Глупости! Никога не вярвай на собите. Те не са това, което са. Върви след мен. Натам. Добре. Не насам, тръгнете натам. Каза натам. Чакай. Чух какво каза, но мисля, че ни лъжи. Ние ще тръгнем точно на обратно. Слушай пак. Накъде? Натам. Добре. Не насам, тръгнете натам. Каза натам. Чакай, Гретел. Ще тръгнем точно на обратно. Разбираш ли? Ай, натам. Не насам, тръгнете натам.